Как е настроението, приятелчета? Аз съм Тайлър, вашият капитан. Да им покажем какво можем и да победим. Ти ни излъга? Не, Вал, не. Те отмениха отмяната. Не успях да ви намеря, ами трябваха играчи и затова... Излъгах, но го направих само за ваше добро. Аз просто не исках да страдате, като ние загубим играта. Знам колко ще ви боли. Това боли повече, Тайлър. Ей, Тайлър, какво става? Имаме повече играчи от необходимото! Не, нямате! Ние с момчетата гласувахме. Няма да играем за капитан, който предава отбора си. Господа, да вървим! Не, стойте, чакайте, спрете! Не си отивайте! Сега какво? Какъв е планът, Тайлър? Какъв е планът? Майки! Отчетете на Гари, ще му бъде прислужник без вечеря за двама в Харихаузен! Не мога да загубя от Гари. Съжалявам, Майк. Аз само... исках да те впечатля. Какво направих аз? Нараних отбора си. Наистина, много съжалявам, че ви разочаровах. Предполагам, че ние... че аз трябва да се откажа. О, изглежда Вазовски се отказват. Това значи, че победители са... Момент! Ти каза отбор. Прав си. Всички ние сме отборът на Тост, а като си част от отбора, подкрепяш съотборниците си. И каквото и да правят, освен ако не е незаконно и не ставаш съучастник в престъпление, което знам от горчив опит, си им верен. Подкрепяш ги в... каквото беше там... Щастие и беди. Бедствие и щети, защото те ще сторят същото за теб. Та, Тайлър, ще ти задам един въпрос, Тост, че... част от отбора ли си? Ами, аз не съм просто част от отбора, аз съм капитан на отбора. И обещавам, че ще ви поведа към победата, защото ние сме Тост! Ние сме великите Вазовски! Но, Тайлър, само ти припомням, че сме гола вода. Тогава ще наводним пътя към победата! Браво на теб, Гарри! Ей, Кътър, обърни се назад! Фриц, не пускай топката! Големия боулинг турнир на ТДСМ Одеса, великите Вазовски! Какво? Победихме! Приятно писане на отчети, Гари! Гаритата! Какво? Наравно сте! Равни? Ами, предполагам, че се брои за победа. Брои се? Но какви ги приказваш? Та аз съборих Кегли. И нещо повече. Остана верен на Тост. А за нас това е истинската победа. Е, Гари, изглежда не трябва да ти пиша отчетите и да ти прислужвам. Да. Добре, но кой печели вечерята за двама в Харихаузен? Мисля да си поръчам слюнчената супа. Ти какво ще поръчаш? Гари...